Господине, бихте ли се представили? Николай Николаев се казвам. Дойдох, имах проблеми с бъбрека, доказано със снимка. След назначената ми терапия от господин Алексиев, пак доказано... Колко беше камък? Над 10 мм. 10 мм? Над 10. Над 10? Да. И стана ми интересно това, че вие питах ви как ще го изкарам този голям камък. Вие ми отговорихте, че се стопи наистина с минимални блоки. Камъка се стопи. Това нещо се случи, да. В момента идвам пак от ехография, което всичко и двата бъбрика са нормални. Чисти. Функционират чисти. Да. Иначе ви предлагаха операция? Предлагаха ми, да. По сложни терапии. Но, ето, билките помагат. Определено. Благодаря ви много. И аз ви